Госпожо, как се казвате ви? Цветанка Арсенова. Откъде сте? От Ахелой. От Ахелой. Далечко е? Много, да. Така. Прегледах ви предния път. Да. Направихме една процедура. Да. На гръбначния стълб и на шиповите. Да. Тъй като много хора казват, че шипови не се лекуват, кости, трудна работа. Да. Кажете вашите впечатления. Ами аз съм доволна. Тогава дори не издържах така малко повече болки, да. Усещах в гръбнака. И от едната страна, там където се довършихте работата, е перфектно лечението. Там където не издържах. Там не издържах, не издържах, затова е втори път. Да го довършим. Да го довършим, да. Да. Но разликата е съществена. Да. Костите се лекуват. Да. Амин. Да. Благодаря ви.